Извънредните мерки са към края си и очевидно политическите престрелки се изостриха. Нови играчи заявиха желанието си да се включат в политическата битка на парламентарните избори, като Мая Манолова, а президентът Румен Радев намеква за участие в партийния живот. Дали обаче това ще означава подкрепа към определена партия? Сега ще разберем от анализа на политолога Румяна Коларова. Здравейте! Здравейте! Сега първо да започнем с тази заявка, която направи Мая Манолова на своя митинг миналата седмица. Там тя каза, че ще бъде първа политическа сила. След това каза, че нямала предвид партийна, ама гражданите ще ли да бъдат първа политическа сила. Бягайки от този тетрис мисловен, възможно ли ви се струва проект на Мая Манолова да бъде първа политическа сила? Разбира се, че е абсолютно нереалистично. Сега предполагам, че нейната амбиция може би да бъде първа политическа сила в ляво. Но дори и това... Той и това мисля, че е... Така, е твърде амбициозно, но като си има предвид как се срива БСП, ако върви натам, в края на краищата, нали, ще бъде обект на именно такъв тип политически закачки. Анализирайки това, което се случва, не само с Мая Манолова, но, например, и заявката на президента или, да кажем така, на съветници на президента, че той ще влезе в политиката преди следващите президентски избори, с други думи, ще се ориентира към тип партийна политика. Аз с доста очудване констатирам, че има заявка за фрагментация в ляво. А ние, разбира се, сме преживявали фрагментация във ляво. Сашо Томов беше така, нали, агента на тази фрагментация във ляво. Но като цяло лявото е доста по-монолитно и доста по-стабилно в българската политика. И според мен това ще си бъде една така безпрецедентна тенденция, ако се затвърди. Обаче пък имаше едни недвусмислени заявки, че какво било това ляво-дясно, те били важни хората. Подобни реплики бях чувал и от Христо Иванов, който също не искаше много да се позиционира дясно-ляво. Протестният вод, според вас, Мая Манолова ще може ли да го обхване? Не, със сигурност не. Аз именно заради това ви казвам, че според мен трябва да говорим по-скоро за фрагментация. С други думи, Мая Манолова ще бъде една от многото формации в ляво. И нали знаете каква е заплахата тогава, когато се получи такъв тип фрагментация? Разпиляване на гласове. Под разпиляване на гласове се разбира, че ключови формации могат да не прескочат 4%-ната бариера. Значи, нека ви напомня, че дясното на два пъти се е фрагментирало до степен, че 25% десен глас, нали, това е на известните избори 91-ва година, 25% това са почти само десни гласове. Има, разбира се, там едни комунистически партии с по 3%, но основно са десни гласове, които не успяват да влязат в парламента. Имаме още няколко такива безпрецедентни избори, когато и рационалната фрагментация на дясното го лишава от силен глас в политиката. Така че че след тази ирационален политически дебат, ако преминат и към ирационална, да го кажем така, предизборна кампания, левицата може много, много сериозно да отслаби своето присъствие. Под левицата имате предвид всички леви или БСП? Имам предвид всички леви. Всички леви. Като разбира се, тук може би така проекта Мая Манолова и проекта Радев са насочени преди всичко към онези 10%, които вече БСП вижда като загуба. Така че това е процес. А двата проекта Радев Манолова може ли да играят скачени съдове? Или... Защото Румен Радев е разпознаваемата фигура в хората, които са несъгласни с управлението сега. Той към кого, според вас, ще насочи авторитета си преди парламентарните избори? Вижте, Румен Радев имаше авторитет до момента, до който можеше да се говори за общ фронт срещу ГЕРБ. Той беше лицето на общия фронт срещу ГЕРБ. Той така се преживяваше именно от тази позиция. Мисля, че продължава да се преживява така.
Да, но вече не може да говорим за подобно нещо, защото този общ фронт срещу ГЕРБ всъщност не само, че се разпада, но и касира невероятно големи загуби. Значи, обединяването на тези формации, които нямат нищо общо, Демократична България, чието избиратели всъщност нямат нищо общо, да. Демократична България, евентуално БСП, евентуално Слави Трифонов, то вътрешно ги ерозира, защото те са несъвместими помежду си. Вижте, една от най-големите грешки на ДСБ беше да се противопостави на дясното до степен, че на последните местни избори мисля, че генерал Танасов лично, както казваме, има принос да осигури кметските позиции на 6-7 кмета на БСП с подкрепата, която е декларирал. Нали, Те пък им върнаха също в някои райони, в които пък не са силни. Ама не, затова вижте, има някои доста екзотични кметове на райони в София в момента. Това не знам как се преживява на местно ниво, но на парламентарни... На парламентарни избори това инкасира загуба. Да. Добре, сега, как ще се развие според вас тази междуособица в БСП? Обикновено междуособиците в БСБ не се развиват. Смисъл там винаги нещата върват зад кулисно или винаги нещата биват потушавани. На последните няколко месеца някакси елейно се лее. Така. Ами защото изборите са далеч. Колкото повече приближават изборите, толкова някакси маските ще се сложат и съответно отново ще се декларира щастие, любов и единство. Макар, че безспорно там ще има много сериозно ритане по кокълчетата, но реално, колкото повече наближават изборите, толкова повече ще се декларира единството. А също така, колкото повече наближават изборите, толкова по-ясно ще става безпомощността на тази в момента формация или на тази в момента структура, която Нинова в края на краищата инсталира. Тя справи ли се като лидер по време на мандата си, според вас? Ами, ако си спомняте, преди 2 години, след загубата на парламентарните избори, ние всички коментирахме, че БСП е в нокдаун. Сега тя успя някак си да съживи. Но съживяването на БСП от Нинова всъщност е, как да кажа, като на стимулатори, като на стимуланти. Разбирате ли, това не е някаква естествена енергия, която, да го кажем така, то не генерира енергия, а точно обратното. За съжаление, то изчерпва енергията в БСП. Точно всичките тези радикални опозиционни позиции. Нали, смисъл. Освен това, аз вече няколко пъти отбелязвам, че всъщност по повод на ситуацията с коронавируса, Нинова игра като хазартно. Значи тя заложи на очакването, че правителството ще се провали. Което е доста смешно. И той Румен Радев. Така и Румен Радев, точно така. Зловещо заложи на това. Така, точно така. И в момента те, както се казва, се регистрират голямата загуба от този залог. Сега обаче тази загуба, тъй като вече за щастие коронавируса поне за момента не нанесе тези щети, които нанесе в други държави, ще се опитат ли с по-завишаване на агресията, говоря в агресия в политическия смисъл на думата, атаки да си върнат позициите? Така ли можем да тълкуваме, примерно, изказванията на Румен Радев за ако аз управлявах, нямаше да се краде и така нататък? Това ще се развива ли от тук нататък до изборите с нарастващо напрежение? Сега аз мисля, че първото нещо, което ще се развива, е разказа за самата криза.
ще има сблъсък на два разказа. Сега ние нещо сме преживяли, но от тук нататък ще слушаме какво ще ни разказват едните и другите и със сигурност БСП ще ни разказва, че нищо страшно не е имало, че всъщност всичко това е измислено. Също така ще ни разказват, че има хаос, че е абсолютно непредвидимо. Това с хаоса били... го казва Радев вече. Да, точно така. Да. Но това искам да кажа, че сега вече, тогава когато ситуацията е зад гърбът ни, ще има сблъсък на разказа какво се е случило. А що се отнася до икономическите мерки, както виждате, в момента Радев се опитва някакси да изпревари това, което се очаква ГЕРБ да направи, той се опитва да го каже предварително, да излезе, че ГЕРБ прави това, което той каже. Това е, поне според мен, в момента голямата така амбиция на Радев. Нали, да най-общо да опише изхода от... Това не е ли приема на фалшивите новини? В смисъл, ако кажеш нещо три пъти, хиляда пъти... Не, вижте. Изхода от кризата, икономическите мерки, чрез които се излиза от кризата, са еднозначно, те са ясни какви са. Там няма колебание. И е ясно какво правителство ще направи. Разбира се, точно конкретното разписване, кога ще го направи, какви ще бъдат, нали, какъв размер ще бъдат мерките, е въпрос на решение на правителството. Но е ясно какво трябва да направи. И Радев го казва, нали, в аванс. С самочувствието, че всъщност той дава тон, той дава съвет и той дава перспективата пред правителството. Това е всъщност нещото, което аз наблюдавам в момента. Защото и на европейско ниво, и глобално е пределно ясно как правителствата ще се опитат да компенсират икономическия срив, който е ясен от тази криза. Но вие виждате, че дори икономическият спад в България се оказва, че не е толкова голям, колкото се очакваше и прогнозираше. А което те първа ще видим как ще отрази. Да, ще видим от тук нататък, защото не се знае пък след отпускането на мерките, дали хората действително ще се върнат там, където бяха отпреди кризата. Но малко пак да се върнем към БСП. Този призив на Корнелия Нинова към Георги Гергов, например, да напусне партията, според вас, след конгреса, който на 26 септември ще трябва да бъде, ще се развихри ли някаква културна революция там, както аз я нарекох миналата седмица, борба с битка и лов на врагове с партиен билет? Ами аз съм убедена, че Герков ще си стои в БСП, ще си стои в Пловдив. Той е непоклатим в това отношение, поне от сегашната гледна точка изглежда така. Освен това, все пак аз наблюдавам БСП отвънка. Да. Тук ще имаме човек, който ще бъде отвътре. Така че не смея да коментирам. Да, не смея да коментирам това, което, това, което вътре, значи, отношенията, които те вътре изграждат помежду си. Но напрежението е ясно и според мен, за мен най-голямата опасност е именно това. Фрагментирането на лявото. За тях опасност. За тях, да. Добре, сега, според вас ще се отразят ли обаче негативно на правителството това повишаващо напрежение в опозицията? На правителството ще се отрази ли? Може ли да се разклати? За мен основният въпрос, свързан с стабилността на правителството, е въпроса за данъците. По какъв начин, доколко и как ще се променят данъците? Защото в продължение на 10, повече от 10 години, повече от 10 години политиката не само на това правителство, но въобще на правителствата е един консерватизъм по отношение на данъците. Да, по-скоро 15 дори бихме казали, защото така, плоският данък беше въведен 6-7. Така, но нали, във връзка с въвеждането все пак бяха направени определени стъпки. Mm-hmm. Но значи и заявката, че ще се променят данъците, е това, което може да дестабилизира ситуацията. Затова те първо ще гледаме какъв ще бъде ефекта. Първо е икономическия ефект, второ социалния ефект. Така че за мен не критиката срещу правителството, а самите действия на правителството, особено по отношение на данъчните ставки, са изключително важни. Добре, БСП иска прогресивно подоходно облагане, т.е. да се премахне плоския данък, който тяхно правителство въведе.
аз винаги съм казал, че това всъщност е най-доброто нещо, което беше направила тройната коалиция. Като казваме за данъците. Обаче, сега зрителите тук виждат Владислав Горанов. Смятате ли, че фактора Васил Бошков и неговите дубайски така, фейсбук статуси могат да доведат до някакво изостране на отношенията вътре в правителството? Вижте, казуса с Васил Бошков, макар че нали, той бива описван като голям бизнесмен, като ключов играч, бизнес играч, според мен от самото начало Бошков е с статута на престъпник и това отношение към него никога не се е променило. Въпреки, че някак си той отстъпи на заден план, но това е политическото лице на Бошков. Всички помним ситуацията с Орешарски. Значи Бошков беше, нали, като прокажен. Тук беше, говорите за кандидат кметската точно кампания така. На СДС. Това е, да не се объркат зрителите. Да, да, точно така. Когато само едно посещение в... дали е имал някакво друго решение да участва в други политически проекти, според вас, Васил Бошков? Не, според мен, вижте, Васил Бошков въобще, неговата позиция винаги е била именно да не е на авансцената. Значи всичките му действия винаги са били в полусянка, да не говорим в сянка, в тъмнина, така че всъщност някаква степен привличането на общественото внимание върху него, от това той не печели и той много добре знае, че не печели от това. Сега в момента опита му да се представи като медиен герой. Да, опита му да се представи като медиен герой и да... нали, в края на кащата да привлече внимание. Хубаво, ама аз не мисля, че дори когато привлече внимание, това ще бъде в негова полза. Просто защото, нали, прякора му е ясен. Нали, той говори достатъчно прякора му. И всъщност, може да се каже, че единствено Софиянски е човека, който не е пазил така публично дистанция от Бошков. Плюс, разбира се, изкуствоведите, на които той плаща нали, безумни суми. Да. Добре, благодаря за този разговор. Ние продължаваме нататък. Ето как. Гледате Офанзива с Любо Огнянов. До края на предаването остава да видите. Майя Манолова с заявка за първа политическа сила между желанията и реалностите. Защо десни партии седнаха под знамената на Изправи се БГ, лидерът на движение България на гражданите Димитър Делчев. Цензурата от Позитано 20 се пропуква. Кой трябва да поведе БСП и как върви войната на червената и бялата роза? Говори депутатът от БСП Красимир Янков. Кога от ДПС ще избират нов председател? Ще завърши ли пълния си мандат в правителството? Прогноза от заместник-председателя на парламентарната група на ДПС Хамид Хамид. Турбуленциите в лявото политическо пространство за управлението и опозицията, бившият вицепремиер от АБВ Ивайло Калфин. Атаки от Дубай, провокации от президентството, протести пред Министерски съвет. Стабилна ли е коалицията и излезе ли по-силен ГЕРБ от кризата с коронавируса? Председателят на парламентарната група на ГЕРБ Даниела Дариткова.